Добро утро! Набързичко ще покажа как се поставят стикерите. Два размера съм взела за по-лесно. Първата стъпка е да си почистим повърхността. Аз използвам спирт, най-обикновен. Ако нямате, може и някакъв чист алкохол с висок градус. Идеята е да се премахнат всички мазни петенца, които може да има по повърхността, докато изсъхва. Следващата стъпка ще направим. Значи стикерът е отдолу. Тук има транспортна лента. Като транспортната лента може да бъде и такава прозрачна. Тя служи за равномерното пренасене на стикера. И така ще изместя. Първата стъпка, нищо, че всеки колега го прави това нещо, е хубаво и вие да го направите, защото при транспорта все пак се отлепят, с ето такава пластика или с най-обикновена карта. Само избягвайте, моля, да ползвате банкови карти, лични карти, защото пластиката може да се счупи и да си създадете повече главоболия. Някаква най-обикновена пластика, абонаментна или нещо, което лесно може да подновите, ако се счупи. Хубаво приглаждате, за да може самия стикер да прилепне, където не е прилепнал, върху транспортната лента и внимателно отлепвате. Ето, вижте, тук не остава нищо по основата, а стикерът е върху транспортната лента. Слагаме си подложката, не съм така ще обърна. Намествате добре, така че да бъде хоризонтално поставена лентата. Нашия стикер тук е малък и затова го нанасям наведнъж, но ако има по-големи, ви съветвам да ги разрежете на части и да ги слагате една по една. И сега започва внимателното, пак отново хубаво прилепваме и започваме внимателното отлепване на самата транспортна лента. И ето, нашата благотворителна кауза е подготвена. Ще покажа все пак как изглежда и с тази транспортна лента. Някаква трошичка дойде в някъде. Ето, лепваме. С нея дори е по-лесно, защото все пак тя е абсолютно прозрачна и цялото наместване е много лесно. Тук ще го сложа в ъгълчето, за да мога после да си ползвам. Ето така. И внимателно отлепваме. Не е трудно, така че опитайте и вярвам, че всичко ще се получи чудесно. Прекрасен ден!